Здравейте, приятели! Днешното видео е малко по-различно от всичките, които съм споделял до сега с вас. В последно време, поради много различни ангажименти, нямам голяма възможност да обикалям много с колелото, да заснемам различни пътешествия или да участвам в състезания. Както сигурно сте забелязали, напоследък не съм публикувал много нови клипове, което изобщо не ме радва. Когато създадох този канал преди 2 години, основната ми идея беше да записвам различни пътешествия с колелото, различни карания, пътеки и така нататък. Но с течение на времето осъзнах, че всъщност много повече ми допада да създавам различни истории, които да споделям с вас. Затова реших да започна един нов експеримент и ще споделям с вас видеа от различни пътешествия в България и по света. Това, разбира се, изобщо не означава, че аз няма да продължа да обикалям с колелото и да участвам в състезания и да продължа да поддържам тези видеа, които до сега съм създал. По-скоро дори си мисля, че пътешествията могат да станат още по-интересни, състезанията да станат по-интересни и като цяло да се получи една още по-завършена история. Надявам се наистина да стане, такава е моята идея и ще видим как ще се реализира. През последните 2 години заснех различни видеа от пътешествия с моето семейство. Така наречените влогове. Те са скрити в канала ми, тъй като са по-лични, но за тяхната направа и резултат, който успях да постигна, вярвам, че са ми помогнали в това да подобря своите умения и да мога да създавам съдържание, което да бъде наистина интересно. И за това всъщност реших да започна този проект с доста голямо желание и хъст и вярвам, че ще се получи добре. С всеки кадър, който съм заснемал, съм се опитвал винаги да уловя красотата на местата, на които съм бил, съответно да създам усещанията, които аз самият съм имал и съм изпитвал. И сега всъщност идва момента, в който ще се опитам да ги покажа, да ги дам и на вас. Вярвам, че с тези истории можем да създадем спомени и положителни усещания в всички, които ги гледат. И съм сигурен, че с течение на времето всяко следващо видео ще става по-добро от предишното. Надявам се, че ще се получи интересно, че ще бъде забавно и че всички ще се насладим на тези пътешествия заедно. Кой знае, след време може още някой ще отиде да ми дойде на ум, но до тогава мога да ви посъветвам да се абонирате за канала, да го следите и видим какво ще се получи, но бъдете сигурни, че интересните историите първо започват да предстоят. Чао, благодаря за вниманието!